23-годишният Янис Педа вкара няколко поредни хубави сервиса. Сега по съвсем друг начин. Блокада! Успешна за Кунео и нещата вече придобиват ясни неща. Доста голяма разлика, а отборът седи по-добре на терена. Прегръдка между Владо Николов и Мастранджело. Радост на тези мъже, големи волейболисти. 19-13. Този пас Педа, макар и с мрежата, много силен сервис, който затрудни посрещането. 20-13. Познат треньора Алберто Джулиани, кого да вкара на сервис. Знае възможностите на Педа. И още една бомба. Топката мина от другата страна. Успешна контра на Джузепе Патриарка. 21-та точка за Кунео. Усети блокадата какво ще стане, но той добре, че насочи малко надясно топката към по-низкия. 8 точки разлика вече. И аз. Топка в полето, 22-13. Какво включване на Янис Педа, волейболиста с номер 10. Страхотна смяна направи Алберто Джулиани. Може си го. Може си го този начален удар. Янис Педа, герой в края на матча. Казвам в края на матча, защото нещата явно отиват към победа за Кунео. 10 точки преднина, 23-13. Страхотно включване на Янис Педа. Скандират името му и от трибуните. Това сега е най-вероятно аут. Не! Аз! Нова точка за Янис Педа. Еми той така сам ги би. Ако почне гейма, нищо чудно. Много бързо да свърши с такъв сервис. Страхотна игра. Първи матчбол. И матча свършва. Изключителна серия на Янис Педа. Волейболиста с номер 10, който влезе. И сега ще бъде дълго-дълго поздравяван и от трибуните, и от всичките свои колеги. Аз лично не си спомням такава серия.